Здравейте, приятели! Здравейте, приятели! Днес ще събираме боклуците. Вижте колко кенчета събрахме с моя приятел Валери. 9 кенчета. Вижте от този боклук. Така, намираме се в село Ветрен. Има там 2 кенчета. Сега ще... Отиваме да взема кенчетата и да вземем това кенче от Хихопани. И моя приятел го събра това кенче. Сега събираме, отиваме да ги оставим тук при другите 9 кенчета. Станаха общо 11. И тук има още едно кенче. Това е спено. И така. Чао!